Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще правим реакция с Buy Monster. Не сме правили доста дълго време и поради тази причина решихме да направим такова видео. А ако искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням ви, че днес съм нажила в 16:00, това е предпоследен стрим за месеца, така че не го изпускайте, линк към него ще може да откриете долу в описанието. И разбира се, ако желаете да използвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER. А сега ви пожелавам приятно гледане. It's Bots. The police, open the Bots. Door. Удри! Няма ли да е по-силно, ако удра с ръката си? Еми не знам. Брат, това ако набие един шут, се щупи. Обаче той не може да стои. Браво, страхотна работа. Не беше жена, бе. Да, жена беше. Айде гипс картона! Майстор на гипс картони! Айде майстора, ще плаща. Замина. Верно ли бутат, бе? Чай, сериозно ли бутат? Да, сериозно бутат. А! What? И си мисля, че правят нещо, защото пикапа. Браво! Гениални! А, клиентите са тука и гледай как се пазят! Господи, спаси ни! Това ако не е в България или Русия, не знам. Какво пред тоя? Леле майко, взел е трион и реже дъската, виж го Ще щупи дъската, бе. Да, той накрая ще щупи наистина. Соп! Моля! Браво! Не се го написали като хората. Еми, то бива, ама до него има тапела. Африканци да си го напишат на африкански път. Я, мистер Поли... Леле! Той е как се изцвъка, човек. Как се случи? Смеха му е по-смешен от това, което се случи. Леле, майко! Какво бутат, стена или? Да. Айде! Счупиха и плочата. А да га, свирни му. Ако разрушават къщата, ай добре. Духалка! И туалетна хартия. Найс трол, човек. Искам аз да го пробвам това нещо. Да си вземе билетчето. Това беше инкасо, нали? Или пощенски... Ясно. Моля? GTA Physics be like, само че не и в истинския живот. Ще вземе карпуст и няма да има проблем. Ай, сега ще падне върху него. Ама гледай го, ме вижда го, че се клати и продължава да напъва. Виж го как е заседнал на... На бордюра, да е, няма как да го измъкне. Трябва да го качи върху нещо. Айде. Изсипа го. Не как ще успее. Ако успееш, ми стане лошо. Чакай. Ама то няма колелца, май. А, няма колелца сега, ли видя, че няма. Той го бута така на чисто. А, ще го катурнат върху... Браво бе, добра идея, ама то се измори. А, what? Е, това е... Уау, добре, не очаквах наистина да се получи. Не знам кой е правил този водопровод или там каквото е, но е много зле положението. Майчице мила. Да разруши цялото здание и да, на ново почва си. Човек, виж какво става под... Леле майко. Това е повече, той ме повече тръби от тези. Това се едно Спайдърмен е пикал наляво и надясно. Когато си леко подпинал на работа. Да. Да. Уцели го. Ако ми направят така къщата, ще го убия. Аудито! А6-цата! Комби! Какво ще го правят? Те го малтретират като жигула. Май. Добавят колкото могат, докато се чеку качат. Искат да свалят нещо от тавана. Не, качат го върху тавана, виж. Не знам, виждаш ли отстрани какво се случва? Сработи, бе. Просто го поставим, да. Това ще движи... Той го постави, ама... Това ще движи на крив макарон. Виж колата докъде е стигнала, човек. Да, бе. Майко мила. Ау! Как се щупи контейнера да дойде вътре? Тежко. Когато я правим в Китай. Повикаш стоманата в Китай по... Замина. 3, 2, 1. Бау! Бра. Колко ще струва да оправят моста по дяло? Не знам, ама много. Не давай газ. Не. Тия замираха. Да, нарочно даде газ. Нарочно го направи.
Какво прави този бе? Бърка в нещо. Не, сложил е пиратка. А, да. Е, няма да излети, не би трябвало. Аха. Зависи какво е сложил. Бум. Айде, де. Това ще е някакъв супер мощно, защото толкова бавно. Майко мила, ненормални. Това е в Англия. Да, да, да. Чакай, качили са багери върху сграда. Това колко добра идея е. Не, за да рушат сградата. Как мислиш, че ще се рушат цялата, ще е гръмнат ли? Виж го, това е тъг лайф. На това му е най... така, притеснено, като гледам. Ми, на мен ще да ми е. То това не са багери, а картачи или как се наричат, не знам. Точно картачи. Айде, портата се отваря. Ей, такава порта искам аз да се сложа някога. А, те го гледат на камера. И сега какво ще стане? О, закачи се горе. О, горе, забори цялата. Е, затваряне басейни, аз си вземеш. Айде и колата замина. Майко мила. Монстър, ако ходиш да си в ресторанта, и така ще правиш. Плюп. О, бах ти ми глите. Ей, за това момичета, молим ви се. Не си слагайте толкова много грим или каквито и да било глупости. Я, козичка. Още козички. А, изпардя се. И ще изпусне всичко, разля. Айде. Браво, браво. Смей се още. Леле, куркото кученце. Не, да, не. Люп. Замина. Фламингота. Изглеждат много яки, обаче... Ел, не би го доближил. Да. Лечи си, че не си за този трапез. Ам... Бах тяката котка. Да бе, яка. Като ти събуря всичко. Е, спивка. Да. Монстър, играл ли си а, боулинг? Да, много ясно. Ам... Нито оцели... Не, не по този начин. Даже и падна. Аз съм играл боулинг и горе-долу добре се справих. А, когато Петела чака пред KFC, ще го сготвят скоро. Замина гумата. Коста! Гонят ме през нощните клади. Хайде, замина и куфара. И моето куче прави същото, между другото, когато чуе за баня. Мяу! Say yes, please. Oh, what? Чу ли го? Да, бе. Бахте слабата ми битка. Това съм аз, ако мисля не някой. Браво, много добре бутна снега. Повече няма да има. Какво дърпа тоя? А, такива за фитнес въжета. Ей, затова единствено не тренирам с въжета във фитнеса. Че ме е страх от това. О, това изглежда яка игра. Ама болезнена. Гипс картона. Замина. Защо? Това в някаква игра ли трябва да е? Опа! 4 по 4 то не работеше нещо. Как да убиеш бабичка? Ето такова трябва да си направя, като не мога да плувам. О, не! Ще отдавиш по-лесно, обещавам. Да, да. Когато чистачките не работят. Това между другото е яка игра. То дъска. По-зле от дъска. Не, не, аз чупи. Я, кога ще потънат? Колко време им даваш? Е, замина. Докато го кажа и вече се потънаха. Айде, тъмън пия сега количка. Брат, не! Това имах чувство, че мене ме удари. Изпуснах си слушалките. Как му да си сипиш толкова зле? С този не виждали стола? Май ще го погълне и него. А, мечка? Да, гризли. Си е взела бургерче, браво. Айде, го опа, защото много пееш. Айде, се изчисти хубаво. Почна дрифти там. Та ще пръдна още малко, дай! Айде, дай! Айде, айде. Тя дори не се май, как сте джасна. Ей, затова много мразя някой във фитнеса да ме разсмее, защото веднъж разсмее ли ме... Повече няма потегляне, човек.
Картуз смесен с металист. То се разрева. Добре, защо всеки път, когато гледаме такива видеа, попадаме, ама наистина на неща, които все си мислим, че не можем да попадем на по-откачени, но винаги се случва. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.